Чехия планира да отвори на 15 юни границите си за свободно предвижване на своите жители в 7 държави членки на Европейския съюз, в които епидемиологичната обстановка не буди безпокойствие сред медиците. Става дума за Австрия, Унгария, Германия, Словения, Харватия, Гърция и България. Пътуването в тези страни ще бъде възможно без необходимост от предоставяне на властите на справка за отрицателни резултати от тест за коронавирус и последващо поставяне под домашна карантина, както и посочване на причините за пътувания при напускане на Чехия. В понеделник Чешкото правителство ще обсъди възможността за отваряне на границите за свободен достъп до тези седем държави от Европейския съюз. Гражданите на тези страни също ще имат възможност свободно да посещават Чехия.